Приветствам ви от борда на кораба Коста Медитерания. Плуваме по Балтийско море вече 10 дни. Утре ще слезем на брега в Копенхаген. И искам да споделя радостта си с вас. Това за мен беше едно безплатно пътешествие от компания Vision за работата, която извърших през последната година. И аз съм изпълнена с невероятни впечатления, емоции, защото тук на кораба е невероятно красиво. Атмосферата е необичайна, такава каквато човек просто не може да преживее и не може да почувства всеки ден в своето ежедневие. Тук на борда сме 500 души от компания Vision. Хора, които заслужиха това свое пътешествие. За мен този круиз беше мечта. Аз не бях пътешествал в скандинавските държави. Това е една сбъдната моя детска мечта. И днес се чувствам удовлетворена и щастлива за това, че тя се сбъдна. И когато нещо свършва, предстои нещо ново. И това нещо ново е квалификацията за следващото пътешествие в компания Vision. А то е на необичайно място. Това е остров Хайнан в Китай. Остров Хайнан е един от най-красивите острови на азиатския континент. И аз ви каня вас да изградим заедно вашия бизнес в компания Vision, вашето бъдеще и да бъдем заедно на този невероятен остров Хайнан в Китай 2010 година.